Обичам шопската салата, мастика ледена да пия, пълните мозги да ме галят и руси-мацки покрай мен. Обичам шопската салата, мастика ледена да пия, пълните мозги. Една идея. Искам да се нямам, ама така излизат нещата. Не. Аз алкохол не консумирам. Нямам на 18, нямам да се. Мисля, че имам себе си за границата. Да ме галят и руси-мацки. За щастие. За удоволствие. За колектива! Това е хубаво. За най-добрия шеф. Значи най-вече напия ракия. Значи безспорно марката е Савой, тук не може никой да ме успори. Марката е После Савой. криската на тега кухненския пот. Също и ракийка, ако има домашарка. Домашарка, така. Пият само синьо Джони и харчат милиони. Не знам, уиски, ром. Пусните на Адриана Лима. По принцип имаме планове да се направим с Кинг Джордж на бала. Да, и дворян също. От време и дворян. Едва ли е всичко, но доста работи. На Слънчака ББ се влиза като персонал с поздрава добра утрин и крадеш една бутилка Джеймсън, на бара пушиш парлама и след това спиш на шезлозите пред какаото и те буди трактор. Най-добрите пиянски истории не се помнят и не се разказват. Готино е на маса с компания и след това да можеш да си полегнеш. В домашни условия. С много алкохол. И обикновено се разписват едни и същи хора в кенефа. Ако стигнем до кенефа. О, брат, не. Някой друг, аз не знам. Общо взето пи много, отвори се на охраната, изгониха го, изритаха го. Беше отворен, крещеше от бедрум до съдебната, падна и заспа на тротуара. Значи дрехите се късат в средата и се танцува с кола на програмата. Танци-манци, безразсъдни неща. Боготвори Бога Крис. Бога кръгъл. И неговото кръгло лице. Амин. Да, Данко го познавам. Не мисля, че може да го бия. Уважаваме Данков, другите... Би ги сравнил с Покемон аз. Не знам кой точно.